Здравейте, приятели, и добре дошли в новото видео. Толкова се радвам, че днес най-накрая ще снимам влог, както сте видели от заглавието. Днешното видео ще ви покажа как преминава един мой ден по време на карантина. Просто много се вълнувам, много съм ентусиазирана за този влог, тъй като от 2 месеца и половина, както сте забелязали, е нямало влог в канала ми поради обясними причини, най-вече поради карантината. Снимах повече информативни видеа, рецепти и някои други, но влогове нямаше, така че много се вълнувам. Нямам търпение да започваме. Сега ще си направя закуска, ще ви покажа какво ще си приготвя. След това ще ви дам малко апдейт, какво се случва с мен, какво предстои. Преди да започнем, може да се абонирате за моят канал, ако все още не сте, дадете палец нагоре на това видео и също така да ме последвате в Instagram. Ето тук на екрана ще излезе Instagram профилът ми, тъй като там съм доста активна и тези от вас, които ме следят от повече време, знаят, че 2 поредни лета там качвам всеки ден постове, правя Everyday Post Challenge. Това лято също ще го направя, така че съвсем скоро лятото идва и започвам с всеки ден постовете. По някой път качвам и дори 2 поста на ден. Да не губим повече време, да започваме с закуската и с днешния ден. За днешната закуска реших да си приготвя един бърз омлет, като ще използвам 3 цели яйца, 30 грама кашкавал и 30 грама от ето тази шунка. Сега ще смеся всичко, разбърквам го и след това го слагам на тигана. Всяка сутрин след закуска с чаша вода си приемам витамините за деня. Тук имам 3 хапчета от омега-3, 2 хапчета витамин D3, 1 витамин С и 2 от тези желирани мечета, които са мултивитамини. Пия ги просто защото наистина са ми много вкусни. Е, приключих се закуската, беше много вкусна, много това знае, че като първо хранене много обичам да ям яйца, просто за мен това е една много засищаща закуска, след това наистина мога няколко часа да не ям абсолютно нищо друго до следващото хранене. Препоръчвам ви да пробвате тази закуска, която ви показах, също в канала ми наскоро качих видео, в което ви показвам 5 различни рецепти с яйца, ще оставя линк долу в описанието или ето тук горе ще излезе видеото, може да цъкнете и да го изгледате и да вземете идеи за ваши закуски. Това, което се случва е, че започнах да свалям килограми, влязах в период на изчистване на подкожните мазнини и вече от 12 дни, това е 13-я ден, в който съм в период на изчистване на подкожните мазнини, започнах на 58,4 кг да свалям и днес, като се претеглих, бях 56,9 кг. Тоест за 12 дни съм свалила 1,5 кг, което е доста добре. Сега ще питате защо съм започнала да свалям точно сега, когато фитнесите са затворени, нямаме много движение поради карантината. Причината, поради която започнах да свалям, е защото с Genesis ни предстои фотосесия за новата колекция. Най-накрая ще има повече дански продукти, които нямам търпение да видите. И просто реших за краткия период, който ми остава до тази фотосесия. Аз не знаех колко време имам, но реших да бъда гъвкава, просто да дам всичко от себе си, за да може да изглежда на фотосесията колкото се може по-добре. Разбира се, няма да съм изчистена колкото бях на първата колекция за бюстетите и тениските, но все пак ще се постарая. И след това, след фотосесията, отново ще си продължа да свалям, защото вярвам, че тази карантина ще приключи скоро. И все пак не искам, когато приключи, вече когато е лято, аз те първа тогава да почвам да свалям. В принцип бяхме подготвили с брат ми за това лято да има много готини серии по време на моят кът. Само че предвид обстоятелствата отново, за сега няма да има такива серии. Не знам какво ще се случва. Отново ще бъдем гъвкави, може да се направи някакво общо видео за цялото ми сваляне, не знам, наистина не мога да ви дам конкретна информация за сериите, какво ще става, просто наистина много хора ме питат за тези серии, ще оставя линк долу в описанието към поредицата ми подготовка за бала,
от миналата година беше наистина много яка поредица. Относно калориите и макронутриентите, на които се храня в момента, по принцип смятам главно макронутриентите. Доста често съм ви казвала, не следя общата калория, конкретно макронутриентите. В тренировъчни и нетренировъчни дни протеинът ми е 120 грама и в двата дни мазнините са ми 50-53. Само въглехидратите са различни в тренировъчен и в нетренировъчен ден. В тренировъчен са ми 150 грама, а в нетренировъчен около 120. Само че, понеже остават 2 дни до фотосесията, само 2 дни, решихме с брат ми да ги намалим тези въглехидрати. И като цяло днес и утре, защото в други ден е фотосесията, ще се храня само на 50 грама въглехидрат, 40-50 грама въглехидрат и ще правя повече кардио, за да мога да сваля още малко до тази фотосесия. Както знаете, може би от сторитата в Инстаграм, заедно с Радостин решихме да си направим фитнес долу в гаража на Радостин, тъй като сега постоянно сме заедно по време на карантината и просто решихме да си обединим силите и да направим фитнес. Ще ви покажа упражненията, които ще направя малко по-късно, когато дойде време за тренировката. Това са неща, които исках да споделя с вас, които смятам, че са по-важни, които искам да знаете. Сега часът е 1:30. Това, което сега ще направя, е да си направя едно кафе и да седа на лаптопа да изпратя някакво имейла, да свърша малко работа и ще се видим малко по-късно. Хране ще бъде наистина лекичко, мисля да бъде сандвич. Ето тук съм си отделила една филийка, който ще намажа с котич сирене, ще изям цялата кофичка и малко това плъшко филе. За първи път ще ям от това плъшко филе. Ето готов ми е сандвича и тъй като остана половината кофичка с котич чиза, ще го изям директно с лъжичка. Това са калориите и макросите за този сандвич плюс цялата кофичка котич чиз. Притеглих си 15 грама орехчета, тъй като ми трябваха още малко мазнини. От доста време съм яла орехи, те са доста вкусни. Преди да слезем долу в гаража за тренировка, искам да ви покажа двата чифта маратонки, които Runners ми изпратиха от новата им пролетна колекция. Аз ще обоединя чифт долу, за да тренирам с тях. Първият модел е ето този, между другото Runners са с нови кутии, които са eco-friendly, което е наистина страхотно. Ето това е първият модел, който си избрах да ми изпратят. Чисто бели маратонки, 38 номер съм от тях. И за вас, които са гледали формата Runners избягват скуката, може би този модел маратонки ме познат, защото ето с абсолютно същия модел, само че в друга разцветка изкарах целия сезон и наистина ми бяха много-много удобни. Сега ще пробвам тези, за да може все пак да видите как ми стоят на мен. Да, ще тренирам днес с тези маратонки. Но трябва да ги пазя повече, тъй като все пак белият цвят се цапа изключително лесно. Но пък аз много обичам да нося бял цвят. Ето и как ми стоят. Вторият модел е по-различен, съвсем пролетно-летен цвят. Ето ги. Много, много ми харесват, защото наистина аз обичам свежите цветове и много си подхождат с дори дънки с къси панталонки биха били стояли страхотно. От тях съм 37 номер, просто защото този модел е малко по-широк и Runners ми препоръчаха да си взема по-малкият размер. Сега ще ви покажа как ми стоят те. Ще оставя линк към сайта на Runners долу в описанието по това видео, за да можете да разгледате всичките им нови маратонки. Момчета, за вас също има много хубави и интересни модели. И ако си харесате нещо и решите да направите поръчка, може да използвате промокодът ми IVA10, с който ще спестите 10% от вашата поръчка. Време е да ви покажем естенцията, в което тренираме. Той Радко е вътре. Тарам! Радко, кажи здравей! Един голям лост, един крив лост, имаме доста дискове, те ни вършат доста добра работа и също така имаме такива лостчета за дъмбели. С тях слагаме дискове и се получава дъмбел. Имаме един стол, който ни трябва за някои упражнения, който взехме горе от апартамента и също така
ластиците, които си използваме на някои от упражненията. Чакаме и лежанката и стойките, които се надяваме съвсем скоро да пристигнат, които ще ги сложим ето там в края и става съвсем завършен готин фитнес. И сега ще тренираме, че това тренировка имаш. И аз сега ще ви покажа една от тренировките ми за долна част, която правя. Ще започнем с упражнението Glute Bridges, но преди това ще загреем, ще направим преактивация и започваме. She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. Току-що приключих тренировка, между другото батерията на камерата ми падна след упражненията за корем, това беше последното, което снимах. Качих се, за да може да оставя батерията, още съм задъхана, да оставя батерията да се зарежда, за да може когато се кача да е готова. Общо взето след упражненията за корем направих малко кардио упражнения и след това се разтегнах за около 10-15 минутки. Сега за последното хранене съм си оставила малко повече въглехидрати. Не, че по принцип има много въглехидрати за деня, но това, което сега ще си направя е един протеинов шейк с бадемово мляко, протеин на прах с вкус на шоколад и ще изям една ябълка. И последното, което съм си записала, че ще хапна след шейка е 150 грама пилешко месо в сурово състояние и като зеленчуци към него грах и морковчета. Морковчета. Колко сладко звучи. И колко малко като количество. Ще си сложа 200 мл от бадемовото мляко и една доза протеин на прах, която е 30 грама. Ето е готовата ми вечеря и калориите и макронутриентите към нея. Ей хора, време да приключа този влог до тук. Силно се надявам да не се е получил прекалено дълъг. След малко сега да го обработвам и ще видя колко дълъг се е получил. Но се надявам искрено да ви е харесал, да ви е бил интересен, да сте взели идеи за нискокалорични рецепти и също така сте се мотивирали да бъдете по-продуктивни по време на карантината. Ако видеото ви е харесал, може да дадете палец нагоре, за да може да достигне до повече хора. Също да се абонирате за моят канал, ако все още не сте, както и за останалите социални мрежи, които са долу в описанието. Още веднъж благодаря ви за гледането и ще се видим съвсем скоро в следващото видео. Бай!